Здравейте, Лорита! Липсвах ли ви? Отново съм тук. Аз бъчва да се завърнах. И днес сме с едно поредно видео или трети епизод на Minecraft Skyblock. Защо се бъркам тези имена? Така де. И тук имаме специален чест, в който... Oh my god! Да. Спомня се просто много OP лут. Още сме трети епизод, а вече имаме Iron, който е бая напредък. И кова слава, което не знам какво ще я правя, защото за слава не мога да направя почти нищо. Освен да изпека кравите. Но до сега смятам да се държа така. И както виждате, направих малко промени по острова. Например, подредих си честовете. Не много. Направих платформа около блока, който трябва да копая, за да си го разпознавам. И в този епизод обаче имаме нещо специално. Като това специално нещо е, че най-сетне ще построим къща в този свят. Да, това мисля, че трябваше да го направя в първия епизод, но няма достатъчно материали. Но в този епизод няма да ме армория, защото знам, че ви ни го обичате. И аз вече имам материали и ще мога спокойно да си построя къщата. Особено пръста е много важна, защото с нея си правя платформата, на която ще строя. Ето точно тази е. Ще си има отделен остров за къщата. И... да. Смятам също така да я построя във форма на бури. Защото все пак казвам бъчва. И къщата ми трябва да е бури. О, какво си спомня тук, бе? Крава и зомби. Това никога не съм го виждал. Сега ще трябва да убия кравата. Не се наложи да я убивам. Тя излезе. Така ли ще убия зомбито? Но, както виждате сега, когато имам този слаб, зомбито не може да ми стигне. Затова го сложих нарочно, за да може мобовете, които се спавнат вътре, особено враждебните мобове като зомбита, да не могат да стигат до мене. От тази страна е баярното решение. А сега ще направя бърскът, защото ще събирам и материали, или по-скоро пръст, за да можем да си направим къщата. Ще се върна скоро, бурита. Така, обаче сега ще си наложи да спя. Между другото, както сте видели, вече съм в каменната ера, т.е. сега ще се спамват камъни. И... хванахте ме в крачка! Изпълно читве. Но не се бойте, това е само за времето. Така както казвах, сега се спамват камъни и такива неща от пещерите. Така че вече можем да си направим пълни каменни инструменти, които вече сме си направили и даже сме си ги захабили толкова, че вече ще трябва да сменя брадвата и меча, най-вероятно. Къщата смятам да я построя много странно, така да се изразя. В съседния съндък има малко дърво и листа, така че ще взема тях и ще построя къщата от тях. Очертава се интересно. Така, вземаме си дървото, ето и листата. Един стак, те даже са два, мисля, че ще ни бъдат предостатъчно, за да изградим къщата. Ще започнем така, като поставим основите ето тук, покрай краща на острова, които съм поставил. И следните ще бъдат 4 блока. Точно както е това. Гледай сега, чист Minecraft туториал. Бурито ви учи как да строите къща под форма на бури. И да видим какво ще се да получим. Май нищо смислено.
Но се надявам пак да стане добре. Тук ще трябва да повторим същото, което сме направили от другата страна. Обаче лошото е, че нямам достатъчно трева и ще трябва да строя във въздуха. Това не знам как ще стане. Айди, оп, сега трябва да скочим долу. И да почнем от тук. Като много гледаме да е симетрично с другата страна. Точно така. И от другата страна какво имаше? Добре, трябва да е още един ред на там. Това е зле. Изобщо не обичам да строя без подпора. Но ще си наложи. Готово, издигнахме и тази стена. Сега въпросът е как го бях направил от другата страна. О, изглеждаше е трудно. Добре. Сега трябва още едно настам. О, изобщо не го направи както трябва. Сега ще трябва и да го щупя. Затова не обичам да строя въздух. Но нищо, вие си затворите очите. Най-накрая ще се получи прекрасна къща. Добре, сега. Как трябваше да го направя? Мозъка ми не го побира. Добре, мисля, че така. И после продължаваме в същата форма. Според мен не се получава набори, но и така става също. Какво да си прави? Нямам достатъчно ресурси, само дърво и листа, това са. Айде тук бая трудно по този начин да се строи. Да ви кажа, и ето, че дървото ми вече свърши, ще трябва да наберем другия стак. Ама ще да наложи да разширим фермата за дърво. Защото така изобщо не е ефикасно. Добре, това го направихме. Сега остава да направя също, което съм направил. Обаче може и да се получи. Май нещо куца. Не е както трябва. Не е симетрично с другата страна. Всъщност го направих както трябва да е. Добре, почти получихме къщата. Това е напредък. Сега остава само и тая страна. И се надявам дървото да ми стигне, защото е 25 дърво. Наистина се надявам да ми стигне. Обаче и много достатъчно. Така мън закачвам и после пак трябва да сляза долу. Но мисля, че дървото ще ми стигне. Тук правя и още един слой и кажи ми, че това е последния. Моля ти са. И сега ще трябва да го вдигна от другата страна. Чудесно. Добре, значи ето тука. Разбрах как се прави. Ох, за малко се изсипаха тука. И сега тука. Добре, сега остава само още две и насам и сме готови. Обаче лошата новина е, че имам само 6 дърво.
И това няма да ми стигне за нищо. Явно ще трябва да взимам още, което не знам откъде ще го взема. Лошо. Почти завърши къщата, ама... Почти. Разбирате ли? Направо почти. Толкова близко бях да я завърша, обаче дървото не ми стигна. Направо нямам думи. Но мисля, че имам още дърво в някои от честовете. Пак ако нямам, ще се наложи да отида до фермата с дърво. Ето е фермата с дърво и... не е от най-добрите. Ако сте гледали в предния ми епизод, сигурно знаете, че беше голяма простотия. Но 7 дърво мисля, че ще ни бъдат достатъчно. Или пак няма да бъдат. Добре, трябват ни още 2. Само още 2. Ето там виждам едни апетитни дървета. Обаче много от тях падна във войда. Трябва да си уча. Така не може просто. И ето, че още един ден в този свят мина. Напредваме бая. И ето, идва този геройски момент, в който ще поставя последните 2 оуклога на покрива на къщата ми. Какво геройство наистина! А сега вече ще дойде лесната част, където единствено трябва да поставя листата. Тук няма никакъв проблем. Освен ако ни постави някой листо на криво, но ще внимавам. Така, тук 2. О, не, първото листо вече го изкривих. Това не е добре. Но пък имам повече достатъчно, в честа даже имам още. И така, целият покрив ще го направя листа. Не знам защо. Нищо, че ще бъде бури, но... Защо пък не листа? Пък и това е единствено, което имам в момента. Ще наредим листа по целия покрив. И след това мисля да го украся с малко андезит или гранит. Там както се наричаха уния камъни, имам и от тях малко. Добре, какво правя? В момента само хабя листа за нищо. Предполагам, ще направим едно кръстче точно тук. И в дъвките ще наредя тези камъни, които казах. Андезита и гранита. Така ще стане суперско. Точно в тези честове имам всякакви неща. От началото на света до сега. Направо не мога да повярвам. От деня, в който си спаднах на един блок и нямах нищо около себе си, до днес, когато съм се развил толкова и имам много острови, ферми и всичко, как мина времето. Но да не изпадаме в философия, сега трябва да наредим камъните там. И внимателно.
Ето тук имам 8 андезит и 7 гранит. Мисля, че ще ни бъде точно достатъчно, за да направя покрива. Но ако не ни бъде достатъчно, ще го правя от единия блок. Все пак там има много ресурси. Оттам съм взел почти всичко. Така. Това било диорит, не андезит. Но нищо. Пак става за покрив. Ето така колко е елегантно. И от тази страна също. О, не, няма да ни стигне за всичко. Ще трябва да минем на два различни камъка. Или чакай, в момента ми хрумна нещо. Защото ако ни направим от всяка страна да има различен камък, не да са един и същи. Ето от тази страна ще сложим диорита, от другата страна, например, гранит или андезит. Какво там имам? Виждам, че имам тук малко гранит, обаче те няма да ни стигнат. Защото само 4. Но имаме 8 андезит, които ще ни стигнат. Затова ще направим другата част от андезит. Ето андезита, правим го на полиран андезит. И този път вече ще ни стигне. И мисля, че и тавана си получи доста добре. Остава само да направим вътрешната декорация, която ще сложим там честове, защото имам прекалено малко пространство, няма къде да си складирам нещата. На първо място. На второ място, може би крафтинг тейбъл или леглото. И ако имам някакви други излишни материали, мога да направя и друга украса, но за сега не се сещам за нищо. И също така може да оцените къщата, която направих в коментарите от 1 до 10. На първото, което ще направим сега е да си вземем нещата, защото не може да ги оставим повече тук. Включително печките, крафтинг тейбъл ще направим нов. И леглото също ще вземем. Тук печките една върху друга, за да има повече място. И тук вземаме дърво, за да се направим и един крафтинг тейбъл, който никога няма да ни бъде излишен. Знаеш ли, ще ликвош по-скоро 4. За да се напълни вече тази стена, леглото ще го сложим другаде. Всъщност от лявата страна ще бъдат честовете. От дясна страна леглото и една буре. Защото в свят на бъчва няма как без бури. Ще видите за какво говоря по-късно. Ако въд слава, най-вероятно ще си складирам в някой съндък. Ето тук имаме съндъци. Ще ги подредим точно в този ред. Двоен съндък, съндък, отгоре на единичен съндък, двоен съндък и още един съндък тук. Но нямам сложно дърво. Ох, пак ще трябва да се ходи до тази дървена ферма. Но нищо. Тук има малко брезово, то също става. И вече официално напълнихме стената. Имаме си 6 честа. Това мисля, че ще ни бъде достатъчно. И тук ще сложим, както казах, леглото и бури.
Разбира се, за бурето пак не трябва дърво. Какво става с това дърво, наистина? Поне имам малко от тука. Ето го и бурето, което искам да крафтна. Точно за това си мечтаех. През цялото време, от когато се спавнах на този блок до сега. И ето, че вече имам бъчва. И бам, човече! Взимаме бъчвата. С гордост ще я сложа до леглото си. Направо да речеш, че си посветих живота на това. Ето тук. Точно тук ще стои. Или по-скоро ще гледа на тази страна. Към леглото. И, уважаеми дами и господа, вече къщата ми под форма на буре, с бури вътре, е официално готова. И екстериора, и интериора изглежда мега брутална, мен ако питате. Ето, така ще я погледнем отдалече, на залязващото слънце, как се показва зад къщата ни. И докато слънцето залязва, лека по лека, нощта се вдига, ние ще се приберем в къщата ни, ще легнем уморени на леглото. И чао-чао, до следващия път, бурета.